Това нещо ми си не дал. Я. Айде, изкарай кефала. Изкъпа ли? Браво. Мери де. Кога меря? Аз имам. Бах, това. За първи път фащам такова нещо. Неговата май. Кога меря, той има го фани метър, бе. Да, бе. Не си виждал тук? Зага си готова финера, бе. Той това е светли. При мен ли идваш се? Да. Бате, виж коста. Аха. Искаш ли метър? Кой това прасе, бе? Той не мога да фани метъра, бе. Бах ти, той е като чаран, бе. Той кефал има... Моя попер, нали? Не твоя. Не. Моя попер. Аз съм си забравил метър. Я. Чаят с него. Готово. Бах ти прасето. Ах ти кефала, май. Ай, пускам. Пускай го, айде. Такъв кефал фащам за първи път. Айде. Продължай да ловиш. Чач, го изтърва. То много светлини, много нещо. Бах ти торпедото. То брачете е майката твоя. Гледай, кочев е. Чай го вкарвам вътре, че ще го изтърва, майна. Бах ти топалката. Как се забравих метъра, майна. То също е като твоя, бахой. Да, по-малък, бе. Добре, къде ми е метъра, майка му стара? Бах ти кефала. Чакай, да ми чупиш кануто, бе. Къде сравняваш там джурка, Соня? Каква имам джурка, човек? Чай, че... Майка мале. Бах ти прасето. Бах ти прасето.
го попира на рапала. Каква е тая риба, бе? Ето е рибата. Огромна. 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 Обувката. Гледай рибата. Огромен кефал. Айде, брат ми. Торпедо. Идва при тебе, Петко. Ко спира? Опа. Откачи се. Ми.